Казвам се Христо Радичев, управител съм за България на Медиапост Хитмейл, компания, която е част от групата на Френските пощи и в общи линии се занимаваме с дигитален маркетинг и електронна търговия. Членове сме на БЕА от 2019 година началото, ако не се лъжа. Това, което ни мотивира да се присъединим към асоциацията е, че имаше нужда на пазара и все още има такава нужда да има организация, която да е обединител на хората, които се занимават в областта на електронната търговия, както от страна на агенциите, така и от страна на друг тип доставчици, както и разбира се да обменяме идеи, знания и най-вече да си сътрудничим един с друг. БЕА за мен е едно много важно нещо, което трябва да съществува на всеки един пазар, защото електронната търговия се развива толкова бързо, че законодателството като цяло не може да смогне и е необходимо да има организация, която да защитава интересите на онлайн търговците, тъй като в Европа се наблюдава едно така тенденция към много сериозно свръхрегулиране на пазара, което в крайна сметка е в ущърб най-вече на онлайн търговците и те имат нужда от глас, който да обединява техните мнения, който да им помага да се представляват пред различните институции, но не на последно място имаме нужда и от организация, която да разпределя, ако мога така да кажа, ефективно знанието. Не само към хората, които професионално се занимават с електронна търговия, но и тези, които тепърва предстои да го правят. Много добавена стойност получаваме от БЕА. Тя е активна организация, както по отношение на различни типове становища, които публикува от страна на онлайн търговците към българските институции. Знаеме всички за Наредба 18, знаеме всички за допълнителните регулации, с които всеки трябва да се занимава. В един момент онлайн търговците се чудат с кое по-напред да се занимават. Дали да си обърнат внимание на бизнеса или да ходят по институции и да се занимават с въпроси, които така или иначе не са особено вътрешно присъщи на техния бизнес. От друга страна, БЕА като организация, която е и международно свързана, много помага с събиране на данни, анализ на пазара, и не на последно място, много добре ни помага и с международното онлайн проучване, което с колегите ми организираме в няколко пазара в Централна и Източна Европа. Препоръчвам членството в БЕА най-вече за компании, които от една страна искат да има ред, правила и стандарти в онлайн общността в България, от друга страна иска да бъде действащ актьор в това, което се случва около нас в направление електронна търговия и не на последно място иска да се опреснява информацията по наболели за бизнеса въпроси, които така или иначе няма време да отрази.